От света продължава ескалацията в Близкия изток. Израелската армия обяви, че нанася удари по цели в Южен Ливан, откъдето вчера бяха изстреляни повече от 30 ракети към Израел. Израелските сили за отбрана заявиха, че е била поразена терористична инфраструктура на Хамас. От палестинското радикално движение твърдят, че нямат информация кой е изстрелял ракетите от Ливан. Нападението е най-големия обстрел от северна съседка на Израел за последните 17 години. Тази нощ израелски самолети са нанесли удари и по оръжейни цехове на Хамас, както и по два тунела в ивицата Газа. Съобщава се и за палестински изстрели от зенитно-ракетни установки. Премиерът Нетаняху заяви, че страната му ще отговори на ракетните нападения. Наскоро дадох да се разбере, че нашите врагове не трябва да ни преценяват погрешно. Вътрешният дебат в Израел няма да ни попречи да предприемем действия срещу тях, когато и където е необходимо. Всички ние, без изключение, сме единни в това отношение. Нямаме намерение да променяме статуквото на храмовия хълм. Призоваваме за успокояване на ситуацията и ще предприемем решителни действия срещу екстремистите, които използват насилие там. Що се отнася до агресията срещу нас на други фронтове, ще ударим враговете си и те ще платят цената за всеки акт на агресия.